С течение на годините много заболекари отказаха да ми помогнат. Как да ви кажа, щях да умра от страх. Наистина беше огромен страха. Тук тя ги интересува първо ти да си добре. Не всичко е пари на този свят. Те се отнасят с вас просто като с човек. Павлина Иванова съм от Севлиево. След тежки бременности, естествено, почнаха да ми се рушат зъбите. Да, взех да развивам и пародонтоза. Нямах време да се погрижа за себе си. С течение на годините много заболекари отказаха да ми помогнат. Даже има някои си позволяваха и да ме обиждат. И бях отказала да търся такава помощ. И в един момент на приятелско семейство се оказа, че са идвали при доктор Хаземи. И ни го препоръчаха, гарантираха и за услуга, и за всичко. И решихме да пробваме, да се престрашат все пак. Свързахме с клиниката, дойдох на преглед, защото ако пратя снимка онлайн, ще ме отрежат директно. Но доктора каза, няма проблем. Всичко е личимо, постижимо и няма да се притесняваш. И така се престраших. Дойдох на преглед с идеята, че ще ме изгони той. Ще ме отдюка и така нататък, но не беше много културен, много любезен. Не ме порица, не ме гледаше наопаки. Въобще съвсем човешки си разговаряше с мен, все едно съм нормален човек. И след 2 дена ми пратиха оферта, която ме устройваше наистина, защото един заболекар ми предложи сигурно двойна оферта. И така съгласих се, дойдох обаче, как да ви кажа, щях да умра от страх. Наистина беше огромен страха. Машини си представяш игри, молех се за пълна упойка, но казаха по-добре, нали, да си будна. Болката е в главата ни. Никъде другаде. Просто като видяха, че съм се разтреперила и се притеснявам, успокоителни ми дадоха, Дани ангелчето му успокои всячески, дъщерята попълни документите, аз от страх не можех. А се оказа, че единствената болка, която усетих е от първата игла на упойката. Нищо повече. Няма и след час си излязох за смяна до ушите и си се прибрах вкъщи на кафенце и на цигарка. Това е от първата процедура. Няма болка. Болката е в главата ни наистина. Аз дет щях да получа инфаркт. Даже 2 дена съм се ококорила и буквално търся болка, а тя я няма. Няма я. Наистина, даже ми даваха лед. Аз се чудя за какво ми е този лед. Отказах го, защото ми е студено, а не че ме боли. Пих си лекарствата, които ми даваха и така. Втората процедура мина, пак няма болка. Аз си на седмица търся болка. Тук тя ги интересува първо ти да си добре. Не всичко е пари на този свят. Те се отнасят с вас просто като с човек. Вие сте човек, не банкомат, както бях и написала. И ги интересува първо вие да сте добре. Последното, което ги интересува, ще даже дали съм дала парите все още. Дори на втората процедура. Дъщерята се го оправила, аз не съм. Но из цялото време и даже на работа се върнах веднага след това. И ми звъняха да ме питат как съм. Всичко наред ли е? Колегите ме гледаха като каква клиника намери. Разбирате ли какво ви обяснявам? Тях не ги интересува само да ви направят зъбите и да ви вземат парите. Важно е вие да сте добри. И както Дани поръча, усмивки до припадък. И аз спазвам, като са ми поръчали. Храня се, всичко ям вече, даже инстинктивно отказвам бисквити или ядки, просто защото знам, че не мога да ги ям. Или примерно хамбургер не можех да захапя. Сега ям на припадък. И нощно време ставам да видя хладилника какво прави. Чипси ям, солети, всичко просто вече се храня. Качала съм 3 килограма. И така, имах малък проблем, припаднах на работното си място, спуках един зъб. Доктора ми го възстанови абсолютно безплатно. Абсолютно. И пак, как съм, добре ли съм? Не съм попадала до сега на такова място. Да ме питат първо, вие как сте, добре ли сте? В случай, ако бях казала, че не съм добре, нямаше да ми се развика, че съм запазила час, че трябва да ме операт. Не. Те чакаха първо аз да се успокоя, да са добре. И още не знам къде е болката, няма я.
И няма грам болка, повярвайте. Това е само от една единствена игла да ви заболи. И то мъничко. Комар ме ощипа, обаче аз си представях, че ще припадам и ще колабирам. И това е. До ден днешен няма болка. Виждате, чувствам се перфектно. На много колеги и приятели съм ги препоръчала. И няма да спра да ги препоръчвам. Просто няма от какво, не знам какво друго да кажа. Докторът си намерил си професията. Той просто замества Господа. В това отношение Бог наистина сваля му шапка. С един поглед разбира какво ви, не ми е задавал неудобни въпроси. Кратко, точно ясно ми каза какъв е проблема, как ще се коригира, какво ще се направи, защо не може да ме преспат с пълна опойка, защото като типична женичка страх ме. И беше прав, наистина е по-добре да си буден. Чуваш машините, но нищо не усещаш, нищичко. До ден днешен аз не мога да го асимилирам, защото 3 месеца минаха. Аз съм си перфектна. А бях трагикомична. Това е. Просто нямам думи да изкажа благодарността си. А как ще им се отблагодарявам до ден днешен? Не знам. Не знам. Приятелите, които напратиха тук, все още им се отблагодарявам. Но благодарение на тях, наистина, много хора ме гледаха накриво, обиждаха ме, унижаваха ме, включително и за болекари. Случило ми се и на госпожа да я нарека от Севлиево да ме изгони от кабинета си. Така че не знам какво мога да кажа. Имала съм космически оферти. Един доктор се съгласи, обаче банката не дава толкова пари, така да кажа. Хем наистина са съобразени цените с тукашния стандарт в България. Няма нищо космическо и вау. Нормални цени. За това, което предлагат, даже бих казала, малко са свалени. Нали, предвид и грижите по вас. Не само като пациент, а и като човек. Защото те първо за вас се грижат. И нямам думи просто, ако така мога да кажа. Наистина, не знам дали има друга такава клиника. Наистина.